До 2030 година България трябва да постигне до 10% биологично сертифицирани площи в страната. Политиките за подкрепа са заложени в два документа – в Националния план за развитие на биоземеделието и в Стратегическия план. Сменят се правителства, сменят се идеи, всякакви неща, но фермерите си остават, тъй като те произвеждат храната ни. И при тях промените стават бавно, така че ако нещо ще се предприеме сега, то ще даде ефект след може би 10 години. По първи стълб екосхемата за биологично земеделие е с бюджет над 40 милиона евро. Интервенцията е насочена за подпомагане на земеделски стопани с селскостопански животни, биологични в преход. По стълб 2 е предвидена интервенцията биологично растениевъдство с бюджет над 330 милиона евро. По нея ще се подпомага отглеждането на 23 групи култури. Субсидиите са едната страна, те са важна, но не най-важната. И ако нещо, нали, а за мене би трябвало вече да знаеме на края на юни или в първите дни на юли някой да излезе да каже, ето тая година имаме заявени толкова площи за подпомагане, толкова животни, за да може веднага ръководството да вземе, да си даде сметка какъв е тренда, нали, какви са тенденциите, има ли увеличение или няма. Тъй като парите са, да кажа, два пъти и половина повече от това, което сме имали досега. За последните 9 години са платени 169 милиона евро, а сега за следващите 5 имаме 410 милиона. Тоест много повече пари има. За да има ефект от увеличеното финансиране към сектор биологично производство, всички заложени политики трябва да сработят реално, казва Стоилко Апостолов. Ако този национален план влезе в сила, ако започнат детските градини да купуват биопродукти, нали, тогава ще се отвори и пазар. В момента ние единствено наливаме пари в едно производство, което след това, нали, не може да си намери място на пазара. Тъй като най-големия, примерно, едно от причините, най-големия купувач на храни, това е държавата, тя не купува биопродукти. Никъде няма критерии да са заложени местни, български или биопродукти да се използват в детските кухни, например. И това е едно от нещата, които предлагаме в плана, Националния план за биоземеделие. Така че трябва да се гледа цялата верига, не само да наливаме пари в производство, което след това да потъва някъде или да си ги продават, примерно като на конвенционалния пазар, тъй като няма пазар за био. Биологичният пчелен мед, биоягодите и боровинките вече са включени в училищните схеми. Този пазарен сегмент има голямо значение в две посоки. У подрастващите да се изграждат навици на здравословно хранене, българските производители да имат осигурен достъп до пазар. Нашето предложение в плана беше да има 10 до 12 такива доставки на биопродукти от всичките 50 там колкото са. Последно приеха 9 доставки, което е, нали, първа стъпка добре. Ако има пазар, все повече и повече хора ще започнат да произвеждат. За момента пазара е голям проблем. Без значение какви са продуктите, които се отглеждат, нали, с изключение на етерично-маслените, които имат пазар навънка, всичко останало тук е в тотална стагнация. И мерките, които могат да помогнат много, са именно това, да се издърпа производство. Това е предложение на комисията. Нали, не сме го измислили ние затова настояваме от години наред. Но ето, последните, може би, повече от 10 години, единствено само се фокусираме върху парите за субсидии. Нали, на било на хектар, било на кошер. И виждаме, че ситуацията не е много добра. Българските биопроизводители са обнадеждени от новото ръководство на Аграрното ведомство. Най-важното е да успеем да консолидираме агрохранителната верига наистина от полето до масата. Затова Министерството става Министерство на земеделието и на храните. А истината е, че веригата е неразривно свързана и който не го разбира, ще трябва да го разбере. Целта е да направим по-качествени и повече български храни от български суровини, а не от вносни. Трябва кардинално да се... разчитам на Кирил вътре, защото той е човек, който е, нали, работи директно на пазара толкова години, има опит да погледне и той. Всъщност той беше и член на комисията по биоземеделие. Един от проблемите, които се появиха на времето, когато решиха да ни извадат всичките, които сме извън администрацията, излязохме от тази комисия по биоземеделие и тогава почнаха големите проблеми на бранша. Трябва да има прозрачност и другото нещо, да се гледа както той каза, цялата верига, до крайния клиент. Това е важно, много е важно. Та дали ще се изнася, нали, продукти, дали ще се продават, тук важно е да се гледа цялата верига. Иначе произвеждаме за субсидиите.